Здравейте, български приятели! И поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката Егон обича дракони. В древността имало един човек на име Егон, който много обичал дракони. В дома му навсякъде имало дракони, нарисувани по стените, издялани по колоните, извезани върху завивките, дори върху купите и чиниите. Като чул, че Егон толкова го обича, един истински небесен дракон се трогнал и решил да му стане приятел. Един ден драконът се спуснал от небето, обвит в облаци и мъгла. Щом подал главата си през прозореца, Егон толкова се оплашил от огромните му зъби и ногти, че извикал: „Не идвай! Не идвай!“ и избягал панически през задната врата. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски спинини на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица.